Улицата. Кажи, аз съм я виж тати. Я виж тати. Кажи така. Здравей. Ура! Готин пич. Гледай тати. Я кажи готин пич. Кажи, аз съм готин пич. Готин пич. Най-хубавия. Кажи, аз съм най-хубавото дете на улицата. Дете в кучи. Точно така. Ей, красота неземна. Кажи на тате, аз съм готин пич. Тати готин пич. Аз съм готин пич. Пич. Кажи, най-готиното дете на улицата. Улицата. Хубав хора. Гора. Аз съм готин. Кажи, аз съм готин. Виж сега, кажи, гледай тати, кажи, аз съм готин. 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 Ами, ако до оранжерията му викаш в стайката под терасата, разбирам. Тук къде го намериш? Така, гледай тати, кажи, аз съм готин. Ма падни. Няма да паднеш, аз съм тук, не бой се. Кажи, аз съм готин, гледай тати. Пич. Виждаш ли го, бабо? Виждаш ли го? Готин. Как да го помниш? Готин. Му обърни се към тате. И кажи, тате, аз съм готин пич. Готин. Готин. Здравей.